крайна сметка разликата е само 30 секунди. И втори. С време 16 минути и 50 секунди и се връщат в основната група. Морунов и Лили! Здравейте, герои! Нов ден, нови игри! Така както сме казали в Максимо, виждам, че всички сте с настроение, с усмивка. Между другото, ето един факт, който сега веднага ми проблясва. Именно двете нови момичета бяха застрашени и именно двете се спасиха. Рори и Лили. Силва, искаш ли да кажеш нещо? Извинявай. Ами аз искам да кажа, че наистина сме се събрали тук от различни места, предавания. И всеки под една или друга форма има някаква визитка представена. Тук не е целта да се показва кой е по-добър, кой е по-лош, а наистина всеки с пример, кой има деца, кой няма, ще ни гледат изключително много млади хора и не само, да покажем, че с достоинство влизаш в една битка и излизаш по този начин. Дали ще я спечелиш или не, чисто за себе си, всеки според мен от нас ще спечели. Така е, ще има победител, бих искала да бъда от победителите, ще дам всичко от себе си да спечеля, но не на всяка цена. Сигурно влизам с достоинство и с респект към абсолютно всички, които са тука и ще играя наистина като едно мъжко момиче. Ивет, здравей и на теб. Ти си отново тук при нас. Малко по-късно отидеш да се подготвиш за състезанията. Как ти се струва обстановката? Като на състезание ли е самото напрежение, адреналина? Или усещаш една силна за друга и раздаване в битките? Това, което видях вчера, аз съм впечатлена, защото всеки даде максимума от себе си и имаше много обрати, което показва, че дори да виждаш, че изоставаш, не се отказваш, а продължаваш да даваш най-доброто от себе си и искаш да победиш. Видях също много подкрепяне в двойките, нищо, че те се конкурират, подкрепяха се, викаха един за друг, което също е голям плюс и нещо много положително. И мисля, че днес деня ще бъде още по-интересен, с още по-големи предизвикателства. Видях голямо желание за победа също и нека най-добрата двойка да победи. Точно така, благодаря ти. Ами сега ще се обърна към героите, които сега ще играят. Това са трите застрашени двойки. Анси и Марти, Жоро и Ваня и Краси с Барни. Общо взето две двойки от вас ще отпаднат сега, след тази игра и те ще сформират съвета на Максимо. Те реално ще бъдат и първите посланици на нашата кауза за спасението на българската роза и за любов към спорта. Как се чувствате преди играта? Готови ли сте? Усещате ли адреналина вече в себе си? Барни? Аз бих се изразил по този начин. Както ще повторя от някои от участниците, които казаха преди малко, най-важното е в тези битки да показваме пример на всички деца, които се решат и дай Боже да са повече, да спортуват, да ги накараме да спрат с тези игри, с телефони, а да се опитат да намерят някакъв спорт и да се занимават и да спортуват по-активно. И всеки дава на макса във всяка една игра. Това е най-важното нещо. Да не се отказва, да не се предава човек и да се бори всячески със себе си. Това е което мога да кажа. Искам само да кажа едно нещо по отношение на каузата, за която сме се събрали. Аз от името си на родител мога да уверя абсолютно всеки един тук, че децата не е нужно да ги бутаме да правят каквото и да е. Просто трябва да правим нещата, за да могат те да копират от нас. Никога няма да паднат по-далеч от крушата, това е ясно. Но личният пример е най-важен. С личен пример влязох в фермата, с личен пример съм и тук. Без значение дали става въпрос за спорт, дали става въпрос за някакво качествено хоби, аз започнах да занимавам с пчеларство. Детето ми в момента обожава да идва с мен на кошерите, а преди изпитваше ужас от насекоми. Но
Ето още един пример за това, че крушата няма да падне по-далеч от дървото. Дали утре ще се занимават с земеделие, детето ви ще харесва земята и това да работи с ръцете си, по същия начин. Така че бъдете пример за децата си и за околните около вас, няма да ви се налага да мотивирате когото и да се с думи и речи. Това е друго. По повод каузата, на която станах посланник, реванш за българската роза, мисля, че българската роза е един страхотен символ на България и ние сме хората, които можем да възвърнем отново този символ и да ни знаят навсякъде по света с българската роза. Грехота е, ако съсипеме един типично български поминък в тази държава. Трябва се повече гласност, действително, и да спасиме розата. Минаваме към правилата на играта. Трите двойки ще преминат през трасе, което е разделено на 4 зони. В тези 4 зони вие трябва да се разделите така, че мъжът да премине през 2 от тях и жената да премине през 2 от тях. Няма значение дали зоните са една след друга, една и последна или между две. В първата част от играта един от вас ще трябва да застане зад този дънер, който е зад вас в момента, и чрез това въже ще трябва да изтегли тези три варела, които да достигнат до стопера и да опрат в него. Когато това се случи, вторият участник ще може да откачи тези 6 вериги с карабинери, които са закачени за варелите. С помощта на тези 6 вериги той ще трябва да си създаде, така да се каже, П-образни стълбички по първата конструкция. Преминавайки през тази конструкция, създавайки ги чрез карабинерите, ще достигнем до третата зона. Третата зона има 2 ринга, които са закачени на гредите, и чрез тях участникът ще трябва да премине през, отбелязвам, абсолютно всички куки. Когато това се случи, идва последната зона. На този син варел един от вас ще трябва да се качи и чрез тези рингове, с които преминахте през куките, ще трябва да вкарате ринга в едно въже, което да прокарате чрез махове до един кол, който е в края на трасето с шиш. В момента, в който и двата ринга са закачени на шиша, времето ви ще приключи. Следващата битка се разпределихме така, аз да дърпам варела, после тя да минава през моста, аз да мина халките и тя на последното да вкара ринга. Този път ще се постараем да бъдем първи. Наистина, мотивирани сме страшно много. Разбира се, ще направим всичко възможно, за да дадем всичко от себе си и да спечелим. Но няма да ни е яд, ако някой ни бие, защото тук са наистина подбрани хора с изключително много качества. Добре да яд, ще ни яд, айде, много ясно, че ще ни е яд. Марти, ти започваш играта, пожелавам ти успех, Веси. Раздайте се! След 3, 2, 1, старт! Доста добро темпо, работи с гърба. Въжето е много еластично, изглежда само на пръв поглед леко, иначе трябват много усилия. Това са много килограми, които минават през въже. Не може! Доста си помага с краката, вече е изтощен. Марк. Още около 2 метра му остават и половина. Участниците го подкрепят с всички сили. Още малко трябва да опреш. Давай си! Трябва да си ги откачиш. Шест броя, които ще използваш за степенки. Си прецизна, добре се справя до тук. Последното. Да. Взе и последното. И сега започва втория етап от играта.
Качва се, трябва да бъде наградата. Наградата трябва да си стъпила горе. Горе трябва да си стъпила за градиш. От тук нататък трябва да бъдеш само наградата или на веригите, за да закачаш. Достигна и до второто. Марти я гледа и я подкрепи. Изключително добро темпо до момента. 2 минути и 30 секунди. Тя трябва да слезе и отново трябва да се качи на градата, за да започне натам. Темпото ѝ е много добро като цяло и на отбора. Бавно и тежно. Стъпва на втората. Тук вече напрежението в краката и в ръцете е много голямо, защото трябва силен баланс. Трябва да си направи място. Добре, справя се. Сте достигнали до второто, до третото. Тя избира да се навежда. Дай се зъби. Давай, Цезаре! Анси е много добра, с много добро, прецизно темпо. Не се! Се движи. Дай друго това така, браво. Има време за третата. Браво на тебе, браво! Много добре. Кляка долу. Много кляка. Браво. Трябва да започнеш от начало. Нищо, нищо. От начало трябва да започнеш. Виждате, приятели, какво се случва. Ето за това говориме. Няма конкуренция. Вижте, 11 двойки я подкрепят и дават съвети постоянно. Без да бързаш. Просто не им давай да те люшкат. Аз си е на третото стъпало. Марти е толкова убеден в нея, толкова е сигурен. Седи да гледа спокойно. Сега да не повтори. Спокойно. Успява. Дишай. Много е трудно. Трябва да балансира, трябва да закача вериги. Железно си, бе, девойко 30 кг. Ето и бате му до мене и я подкрепя. Железна. 30 кг. На фанаритъм. Това ти е работа. Фанаритъм вече. Браво. Остава единствено последната шеста верига да закачи на шестото стъпало. Когато тя закачи и стъпи на шестата верига с единия си крак дори, ще може да слезе и тогава ще започне следващия етап. Так, като скочи ли мога да си? Когато слезе, когато маркира шестата с крак и слезе. Можеш вече да слизаш. Давай, можеш да слизаш. Слизай. Ти си. Марти започва. Браво, изключително темпо. Много добър. Край, можеш да слизаш. Слизай, можеш. Последна зона. Браво, много добро темпо. Добре, върви, вече е на 4 метра от 2 метра от шиша. Изключително бързо темпо след минаването на Марти. Добре си. През куките. Браво. Сега и Анси. Продължава. Браво. Около метър и остава до шиша. Много добро темпо. Браво, давай. Аз ще дам сигнал, когато е закачен. Трябва да има допир с метала. Край! Почвай втори! Дигни го, то се плъсне! Сега дори и да излезе този ринг, аз вече го броя за закачен. Може, давай! Давай! По-добра си! Дърпай въжето! Много добро темпо! Анси се справи изключително добре на този така тежък елемент, защото има много махове.
и много координация. Дигни въжето, пани го към тебе. Вече разполовила трасето, остават и около 4 метра. Много добро темпо, хвана му цаката. Остават по-малко от метър. Ще успеем да го закачим бързо. Прецизно. 20 сантиметра. Не, не успя сега. Отново не успя. Нави си малко въже. Връщам леко назад. Какво се случва? Изпълни въжето. Край, край, край. Край. Елате да си видите вие двамата времето. Бяхте много добри, страхотни бяхте. Молиме се и двете да имат слабо време, защото един ако има по-слабо, ама друг е по-добър, пак сме довиждане. Ало, хуморе. Да. Стратегията е следната. Аз започвам с сърце, почивам после два пункта и продължавам пак с сърце, докато тя ще изкара едни крака и едни ръце. Тя ще е по въздуха, бе. Нали се разбрахме? Аз съм на земя, тя е после въздух и пак слизам на земята. Всичко върви по план. Дойде времето и на втората застрашена двойка. Вече са застанали. Жоро очевидно е на варелите. Ванчето го чака след края на първата зона. Видяхте как се справиха Анси и Марти. Тук няма конкуренция. Абсолютно всички подкрепят. Абсолютно всички. И това е страхотното. Това е примера, който искаме да дадем. Жоре, пожелавам ти успех. Трябва да бъдеш седнал, когато започнем. Ванче, и на теб успех. Дайте най-доброто. 3, 2, 1, старт! Вау! 3 метра дръпна с един. Жоро използва изключително много краката си. Набляга на бедрото. Прави много силни махове. Браво! Варелите се движат с много голямо темпо, когато тръгнат. Очевидно му е много, много тежко. Браво! Жоро се справя страхотно. Темпото е много добро. Не мога да кажа кой беше по-бърз. И двамата изглеждат еднакво бързо. Мъжето е еластично. Бачето е готова. Чакаво. Не, не му достигнете. 20 сантиметра. 20 сантиметра трябва. Скипи. Бачето започва. Откача си първите две вериги. Трета. Четвърта. Добре ли си? Пета верига. Шестата е откачена. Сега тя започва с закачането на карабинерите. Супер, супер! Вече започва. Темпото им е много добро. До този момент ще кажа, че има само 15 секунди разлика на този етап. 15, но коя за коя двойка няма да казваме. Бачето закача втората верига от гредата. Хитро. И на първия трасец. Решава да се хване с две вериги. Все пак остава на една и дупето използва. Ще успее ли? Малко се умота. Дали това не попречи или няма никакъв проблем с силовете. Помага си с зъби. Представете си, стоп. Внимателно. Трябва да слезе за тази верига, когато иска. Давай, закачвай заригата. После слизи. Само си представете, приятели, щом на Ваня и коства толкова усилия, която е каскадьорка, която е свикнала да бъде в неестествено положение. Въпреки всичко този баланс и тази сила, която е необходима на тази игра, са много, много, много на високо ниво. Продължава напред. Хваща четвъртата. За съжаление, Жоро не може да й подаде тази, която е паднала, и тя ще трябва в един момент да слезе, да я вземе и да премине отново през всички стъпала. Тя си е направила своята тактика и преценка. Времето им е много добро. Вече са на четвърто стъпало. Четвърто.
Изключително равностойни като времена са до тук и двете двойки. Със сигурност времето ще бъде много-много изравнено на всичките три двойки, които се борят за последното място в основната група. След тази игра ще отпаднат две от двойките и те ще отидат в съвета на Максимал. Пета стъпка. Тя решава да слезе и да си я вземе. Чудесно. Супер! Супер! Темпото е много добро. Браво! Внимай се за заминаване. Ян си имаше едно слизане. За сега са еднакви. Не бързи, не бързи. Чудесно. Трета. Четвърта. Спокойно. Трябва да стъпи спокойно. На всяка по условие съм казвал. На всяко стъпало трябва да е стъпила. Спокойно. Давай. Браво. Чудесно. Ай, изи. Спокойно. Пета. Спокойно. Всеки момент. Жоро помага. Виж, давай съвети тихо. Сега е вече последната. Баня си оплита крака около веригата, около глезена, рискува с глезена си, но въпреки всичко е решена да премине по възможно най-бързия начин шестото стъпало и да... Когато тя слезе, Жоро, ти тогава ще можеш да тръгнеш. Тя е на следващото. Тя е на следващото. Добре, значи тя трябва да стъпи. Стъпи с единия крак, слизаш. Трябва да маркираш, слизаш. Слизай. Браво. И тя преминава, дами. Приятели, тя преминава през две зони. Е, без почивка. Без почивка през две зони. Браво. Браво. Браво, Тигър. Браво, Тигър. Браво. Браво, Петър. Боже господи. Браво. Шеста. Браво. Боже господи, последна! Трябва да закачи! Не! Трябва да закачиш, да минеш през всяка една! Защо? Ванче, трябва да минеш през всяка една! Ванче, почини се, средоточи времето, има изключително добро, искам да ви кажа! Вижте! Ето това е чисто вече. Панце, можеш. Браво, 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 дръж се. Пръж. Браво! Можеш, бе. Тя е много уморена, вече. Можеш, бе. Може с кръж, кръж. Кръж се почива после ръката. Кръж. Всичко! И успя! Стой, сърца! Убивай, убивай! Още само 20 сантиметра! Не! Не, не, не! Трябва да го закачи на шиша! Почвай! Боже господи, ще бъде всичко буквално на секунди. Абсолютни секунди ще бъдат. Коя двойка ще даде по-доброто време? Остават от... Джоре, събери се, остават ти около 4 метра. Няма и толкова. Секунди ще бъде! Секунди, няма и... Край!
Извинявай. Съжалявам, че вече пак от нея слушане. Спокойно е, спокойно е всичко. Мисля, че времената са ни много близки. Не мога да преценя дали ние сме по-бързи или те, защото имахме забавяне на ринговете, обаче после на въжето, мисля, че наваксах доста бързо ги вкарах и двата ринга. На веригите също тя дръпна супер много. Варелите са ни на кантар, така че не се знае. Ще видим. Аз в момента вече не си чувствам ръцете. Смисъл, не че искам да се жалвам, направих си го сама това нещо. Просто втория път, когато паднах на мене, хвата ми се отвори. Ръцете ми и предмишниците ми просто не държаха. И добре, че имам такъв сърцата отборник, който наистина виждам го, че той също се раздава адски много на терена и гори да спечели. Нали? Не е просто, еми ще играя, каквото стане. Така че с такъв човек няма как да се откаже и в такива моменти наистина ти идват адски много сили, които просто не знаеш, че си способен на тях. Ние стратегия си имаме още от вчера, като видяхме играта за другия ден. Той ще започне с мъжката тегава част на дърпане, защото аз съм финна жена и не мога, нали, да издърпам тия неща толкова бързо. Аз ще се займа с този баланс, с финната част. Имам едно предположение как трябва да случи нещата логично. Имам една лека стратегия, която ще включа, която никой не знае. Обаче аз съм гледала по телевизията. И затова ще пробвам моите етапи да са така хитро изиграни. Кои са двойките, които ще бъдат съвета на Максимо? Предстои да разберем сега. Крайна сметка, разликата между двата отбора е само 5 секунди. 5 секунди.